И ти го снимаш ли, бе? Абе, то не заслужава тази пенсия, мани, бе. Какъв грозен изглежда тук. Да. Айде, чао. Чао. Ти направо свали корема, дядо. Свали, дядо. Не може. Сега като почне да го режи... Ама ти няма ли да го режиш? Ще го режа, ако няма го режа. Корема. Операция. Корема всичко. Почвай да режеш ти, Йонка. Почва. Тук гледай да се научи. После се кача направо както си е така. Ти видиш. Къде се качиш? Не, това не е майката. Е там. Козината почти. Татко, главата машка ли са? Главата е съужерете, татко. Всичко се скъва, няма се пресня. Ще дадем само езика да хапнеш. Е хубаво. Ако хапнеш малко тъго, ще стане къс език. Човето да се топли малко. Не чака. Точно ударена, бе. Тук няма да трябва, цената кожика. Вижте, студена, бе. Дай то. Къде да взема? Айде ме, бате. Боби, Боби! Боби! Давай, бата ми кушни. Това не е Боби, бе. Няма значение да върви под ножа. Ели аз. Ще дам малко пашка. Малко пашка. Ще нахално куче. Ще дам крака. Оп, падна вече. Абе, че има нещо да се отпадеш. Покажи им там как са коли. Оди какво прави, Мито? Добре. И буйства ли? Ами боя се. Какво си, тя се такова. Тя се свали.
Та не е мама să-l legi gaci. Što ne zabravi sa? Излезат днеска. Злат ли? Иди. Так, вече. Малко се разкара и тя. Само село, нека иде малко град. Слушай. Айде. Не бах майца, къде влизаш? Трябваше да се качим на покрива. Не трябваше. Тук нищо не го колли, пък тече от него кръв. Айде. Не бах майца. А къде же е такова? А? Ко? На кой ви го правите? Кое? Това? А? Хора да го печат, не да го правят. Са печели? Да го карат в града. А, в града ще го карат. Да го карат в града. Яши. Се върни да разпънем. Да. Няма огън, но да паля няма нищо. Това, ако беше такова още, А? време ще да стана да запала огън. Как остава? Сега стана се едно, че сега съм. Ще на пазара продават къде се въртят машинки. Една горилка се искаше да надяга го печи. Онка, фани да ми се въртила гада. Друга кофа вода. А? Друга кофа. Татко, сега ли ти трябва топлата вода? А не, сега малко ще ми трябва. Защото чутям да взимам от бойлера. Няма да бързаш. Сега ще кажа тогава. То по-студена, нормална.